Ще ви изненадам ли, ако ви кажа, че стадионът, който ще посетим днес, е буквално в скала? За него можем да кажем, че е впечатляващ заради местоположението му. Чували ли сте за стадиона на Брага? Мястото, което ще ви покажа днес, наподобява много на Ещадио Муниципал, като изключим това, че няма капацитет от 30 000 души и стойността му не е 29 милиона евро. Също така на него е нямало мачове от Европейското през 2004-та. Но пък днешният стадион може да се похвали с това, че е бил домакин на световното по мини футбол. Стадион Скала се намира в село Бов, до което пък се стига с кола от Своге за около 10 минути. Той е точно до отвалите на стара кариера за добив на скални материали. Това е и единственото равно място в целия район. Стадионът е начална точка на пътя към Вазовата къща, в която големият поет Иван Вазов е отсядал. Много близо до това място вече посетихме село Лакътник и стадиона там, за който има отделен епизод, който ще ви се появи в горния десен ъгъл. А ако искате още такива видеа, то абонирайте се за канала. Така помагате на идеята да обиколим всички стадиони в България. Стадион Скала е наистина удивително място за футбол. Още в самото начало впечатление у нас оставя голямата скала, която се издига буквално на метър от единия тъч. Само си представете ситуацията, при която нападателят атакува по фланга, а бекът прави шпагат в опит да отнеме топката. Спокойно и двамата могат да се озоват залепени за скалата. Отсреща пък има трибуна с пейки, от която можете да се насладите на истински футбол. В дните преди финала за купата между ЦСКА 1948 и Лудогорец имаше базик, че се търси подходящ стадион, който да е домакин на този матч. Какво мислите за това място? Сега може би се питате как тук са стигнали до идеята да създадат футболен стадион. През 1984 е поставено началото на неговото създаване с изграждането на стена, която да предотврати измиването на насипите от поройните дъждове в бившата каменна кариера. Година по-късно, през 1985, е първият официален футболен матч между местния тим Скала Бов и Горна Малина, участници в А-областния шампионат. Създаването на такъв стадион не е никак лесно. Необходим е голям ентусиазъм и също така финанси. Ще си кажете, какво толкова? Имаш мястото, слагаш две врати и една трибуна. Поставяш малко мрежа, за да не излиза топката в минаващата наблизо река и си готов. Да, ама не. Тук са минали през доста трудности, за да създадат стадиона, който виждаме днес. За всичко това си спомня дългогодишният кмет на Бов, господин Любенов. Дълго време тук е нямало стадион и футболистите на местния тим са домакинствали на различни места. Стига се обаче до идеята да бъде издигнат нов стадион и той да е на мястото на бившата кариера. Специалисти и строители са смятали, че това е налудничава идея. Оказва се обаче, че изобщо не са били прави. В началото на 1982 Милчо Вутов успява да ангажира Министерството на горите за корекция на река Селска. Кариерата е спряна малко преди това. Отпуснати са пари от кметството за подсилване на стената. За съжаление обаче, повече от половината от средствата са били пропилени и дейностите не били завършени. По-късно, през зимата на 84-та, се намират още финанси за цялостното подсилване на стената. При насипването и изравняването се получава теренът на днешния стадион. Само че реката приижда и отново къса челната стена, където бетонът все още не е изсъхнал. Така теренът става едно голямо езеро. Но и с този проблем местните успяват да се справят. Кметът на Бов е бил разубеждаван от почти всеки, че тук стадион няма как да има. Любенов навива тогавашният председател на ОС на БФС, че поема лично отговорността до една година тук да има стадион, затревен и отговарящ на всички изисквания за участие в футболния шампионат в зоните. Отпуснати са 10 000 лева, а всички смятали, че ще са необходими близо 100 000 лева. С голяма любов към футбола на бовчани,
Площадката е създадена. Дренажи, отводнителни канали за подпочвени води, насипи с пясък, оборски тор и всичко каквото е необходимо. Заравняване, нивелация. В началото на месец септември стадионът е зачимен. Само за един месец и то при лоши атмосферни условия, стадионът е създаден за не повече от 40 000 лева. БОФ се здобива с този стадион, а всички от БФС не могат да повярват на очите си. Съветвам ви, ако минавате от тук, да се отбиете, за да се полюбувате на природата, както и да посетите този чуден стадион. Е, приятели, това беше днешният епизод на Football Storycast. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. Ако сте нови в канала, то абонирайте се. Давайте идеи за места, които да посетим. Ще се видим отново след седмица.